Казвам се Стефан и съм от България. Меня зовут Стефан, я из Болгарии. И ние сме временно пребиваващи тук в Израел. Я здесь временно по рабочей визе нахожусь. Това е ангел. Это ангел. Хвалители сме Он замечательный прославитель. Хвалители сме в България, в църквата, от Бургас. От Бургас сме, наверно сте чули за Бургас в България. Возможно, вы слышали, в Болгарии есть такой Бургас, и мы являемся прославителями в этом месте. Благословени сте днес, защото всеки, който е тук на това място, ще бъде благословен в името на Исуса Христа. Амин. Пусть это место будет наполнено замечательной славой Иисуса Христа. И това, което ни е приготвил Господа, и давайте приготовим себя для Господа, приготовим наши сердца. Защото Господ ни очаква такива, каквито сме. И знаете, и нужно прийти к Богу такими, какие мы есть. Амин. Амин. Сега ще прославим името на Бога. И давайте прославим нашего драгоценного Бога, Его святое имя. Алелуя. Алелуя. За Негова прослава. Небесни Татко, аз ти благодаря за тази вечер. Господь, ти наистина използваш нас, Господи. От това тая свята земя, Израил, Господи, че ти си ни привезил здесь, Господи Боже мой. Благодарим ти, Исусе, с нашите искрени сърца. Господи Боже мой, нека огънят на Святия Дух да бъде тук, да приеде от сърце на сърце, да погледне сърцето си, Господи Боже мой, защото ти наистина не познаваш по сърца. Ти ни възлюби, Господи Боже мой. Благодарим ти, Господи Боже мой, че ти прямо кръсти именно заради нас, заради нашите грехове, Исусе. Благодарим ти, Господи, за това, за тази кръст, Господи. Сега те молим да не ни спустиш със своя благ мир и нека Твоя благодать, славата и познавата ще бъде за Тебе, Господи. Алелуя, амин. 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 И да пеем за Господа. Amém.
Господи, че Твоето присъствие е тук. Усещаме Те, Господи, със сърцата си. Ние наистина не можем да Те видим, но ние Те усещаме със сърцата си. Молим Те да ни благословиш. Молим Те да благословиш моите бати и сестри, Господи, които са тук на това място, които жертваха, Господи, от денят си, Господи, за Тебе, Исусе. Благослови това прекрасно хваление. Благославим всеки един, Господи, Боже мой. Благодарим Ти наистина Татко от сърцата си. Сега ще пеем още една песен за нашия Господ и нека бъдем радостни в името на Исуса Христа. Славата
Славата да бъде изцяло на нашия Господ и Спасител Исус Христос, брати и сестри. Отдайте славата именно на Него, защото Той наистина заслужава да славим Неговото име. Бъдете благословени в името на Исус. Амин.